И сега в студиото на предаването е господин Кольо Парамов. Добър ден. Добър ден. Добре дошли, господин Парамов, финансов експерт. Благодаря ви, че приехте поканата в един ден, който е пълен с доста интересни новини, но насочвам вниманието ви към онази, за която вие най-добре ще ни осветлите. Влизаме ли скоро в еврозоната, защото днес по публикации в мрежите финансовия министър е казал, няма да влезем скоро в зоната. Цитирам по памет. За съжаление, министър Горанов днеска е заявил и Лупа го отразява доста точно, че нямаме шанс до края на годината да влезем в еврозоната, като е добавил следното изречение. Колкото и министър-председателя да му се иска това. Това означава ли, това че означава, има... Това за мен означава, че Горанов се е самопочувствал като някакъв всеуправленец на държавата и ако аз съм министър-председател, още утре сутринта го изпращам в Европейска централна банка и докато България не получи поканата за зоната с всичките му работи и за банковия съюз, няма да го върна в България. Защото по тази тема се работи 10 години. Не една година. 10 години. Загубихме над 45 милиарда евро до сега. Осигурихме най-различни комбинации в България. Направихме всичко възможно да дадем толкова пари на олигарсите, те да ги попилеят по офшорни зони навсан натам. Цели 49 милиарда има изнесени общо от 2001 година до ден днешен. И при тази всеобща богатееща се наглост, ние да сме на една крачка от еврозоната и да заявиме, че няма да успеем да я прекрачим тая крачка, е много пошло. Но има и една друга истина, че по много дипломатичен път все ни отказват месец след месец. Господин Колев, няма значение по какъв начин ти отказват. Когато работа не е свършена и българския народ гладува, дали по-дипломатично, дали културно, дали възпитано, дали нежно, няма никакво значение това. Тези емоции на пазара не струват една стотинка. Е, добре, имахме проблем само с една банка, решихме го и така, това беше, както ни уверяваха икономистите, че това беше последната преграда, която стоеше пред влизането ни в еврозоната. Направихме един уникален, огромен компромис, който малко държави са го правили. Решихме въпроса с капиталовата адекватност на ПИП. Решихме въпроса с балансирането и на интереса и на едните и на другите. Привлякахме един чешки милиардер, който инвестира така достатъчно пари, за да подкрепи идеята като условие. И в крайна сметка, финансовия министър, който трябва да бъде най-сигурният, най-точният, най-перфектният и най-взискващият към този момент, да моделира поведение, което да отчаява, да разхлабва системата и да вкарва съмнение, което потенциал има за друго мислене. Защото аз мога да помисля и следното. Ако ние се отказваме от условието, това означава, че се съгласяваме с желанието на олигарсите. В никакъв случай да не допуснем да влезем в еврозоната, за да бъдем контролирани. Защото трябва да спазваме европейските правила. За това става дума. Да. Но в този порядък на мисли искам да кажа една много сериозна новина, която от преди 5 дни. Европейският съюз вече реши преди 5 дни до 10 октомври да има специален орган, контролен финансов орган върху Европейската централна банка, като по този начин всички финансови разузнавания на държавите членки на Европейския съюз се моделират в комплект и се започва дублираща проверка на всички пари, които изтичат от Европейската централна банка във всички видови посоки. Така че българските олигарси, които не искат Европейската централна банка да ги проверява, ще бъдат проверявани от финансовото разузнаване и от органите на всички държави и до вчерашното превеждане на пари в Панама по най-грубият, елементарен и нагъл начин с милиони евро, долари и други валути, няма да се осъществява свободно и спокойно, както до сега. Добре, те могат да ни приемат в чакалнята, но ние там можем да стоим неопределено дълго време. Сега,
който е влезнал в чакалната, е влязъл и е направил всичко възможно да изпълни препоръките на управителния съвет на Европейска централна банка в детайл и да регламентира своето присъствие по точен начин, по който е изискуем. Този точен изискуем начин е безкомпромисен по отношение на мъдрости, на мисли и на фантазии, които български олигарси разпространяват през последните 10 години. Затова аз казвам, че не може 120 месеца да се готвиш за нещо, да си на една крачка до него, да си го отлагал 5 пъти до сега, търсейки причини, връзки и системни възгледи и в крайна сметка да се провалиш. Добре, може ли според вас в тази ситуация, в която се намираме, тази епидемия, тези наистина труднини, които преживяваме, може ли еврозоната да се превърне в един икономически съюз, който да отговори адекватно на всички поражения от коронавируса? Нали това е целта? В крайна сметка всички онези, които следят общата икономика на Европейския съюз, забелязват нещо много важно. Една новина, примерно, от 2 часа. Днеска излезнаха публикациите в специализирания печат в Германия, който добавя, че коронавирусът ще докара отслабване на европейската икономика с 8% и 7%. До вчера, изчисленията бяха 5,1. Сега един път стават 8,7. Нашите изчисления няма да бъдат много по-малки от 12%. 10 до 12%. И когато спомняте преди 2 месеца... Говориха преди месец преди за други цифри. Преди 2 месеца си спомняте, когато говорихме колко пари са необходими да бъдат гарантирани разликите и искаха непременно до 10 милиарда да разреши парламента. Аз настоях между 12 и 15 милиарда да бъдат абсолютно гарантирани, защото от 1 септември тази година до 1 май другата година тези разлики трябва да бъдат компенсирани на 100%, а тези пари в момента няма да ги има. Така че ние още от сега трябва да си правим сметка за всеки междинен месец по 1 милиард в дублираш ефект, за да можем да покрием цялата стойност на недоимъка и на спада, който ще се получи от цялата механизъм на коронавируса. Добре, какви ще бъдат ползите от влизането? Говорили сме много пъти, но искам да коментирате една новина от преди 50 минути. Еврозоната се споразумя за облекчаване на дълга на Гърция с 750 милиона евро. Това е по старата програма, така че няма нищо чудно там. Да. Тези 751 милиард, те ги имат в месечното задължение, така че тая разлика не е кой знае каква новина, тъй като отлагането на междинното плащане при тях е за цели 36 месеца, когато не е имало коронавирус. Да. Те бяха подплатени. Първо, Гърция получи подарък 109 милиарда евро. Гърция получи плащане живи 36 милиарда евро. Да. Така, и им дадаха едно разсрочване за други 36 месеца. Така че те са във възможно най-благоприятното положение. Ние не можем, ние сме на светлинни години от мисленето, от прагматиката, от силата на византийските наследници в онази си мащабност на интерес на стандарта на гръцкия граждани. Добре, коронавирусните заеми или траншове, които ще получим, до ден днешен никой не е уточнил какви ще бъдат те, в рамките на какви пари, за какво ще ги изразходваме. Вие като икономист, виждали ли сте програма на правителство или на съответни институции, които да са разработили? Това нещо не може да стане, господин Колев, ясно, докато бюджета на Европейския съюз не бъде регламентиран. Да. Следователно, това закъсняване и моделиране по коренно различен начин, за разлика от другите години, отсъствието на Англия от Европейския съюз и излизането на по Брексит, вече дава коренно различен баланс. Не е ясно и не е точно към момента да знаем какво ще ни бъде регламентирано като позиция, като време на получаване, като проекция на взаимовръзката с парите.
Но това ще стане ясно, примерно, до края на юли, най-късно до 1 септември ще стане ясно. Те ще се договорят. Проблема е един за нас, че ние не можем да участваме в схемата на Европейската централна банка, която да дисциплинира ефекта на българската олигархия и да я вкара в схемата на контрола ежеминутно, ежечасно и масов мащаб, каквото определение е направил там един човек в 1917 година. За да сме в схемата, трябва да сме в зоната. Но дълго време нещата се потакат. Защо така? За да сме в зоната, трябва да помислим за всичко. И понеже тук стиковката на нещата беше достатъчно добре определена, ние стървахме момента. Ето сега ще извадя 3-4 причини. Кажете. Ще видят ценовите разлики, ще видят дисбаланса, ще видят проекцията на инфлацията, ще видят проинфлационният базис и като видят, че няма достатъчно добър ценови ресурс в България и стабилитет повече от 1,9%, и ще кажат, вие не поддържате една нормална рамка на паричното равновесие, вие не можете да поддържате един баланс без инфлация, вашата инфлация е вече 4,5-5%, и тук се пука най-важният проблем. Защо контрола на държавата, финансовото министерство, схемата по отношение на всички онези, които безоблачно забогатяха по най-безобразния начин, не влизат в тази контролна схема? И оставаме на тази нулева бедност. Защото тази нулева бедност ражда друго противоречие. И да, когато говорим вече за всичко това, идваме до момента, когато да определиме как функционира българската банкова система, какви са таксите в българската банкова система, как българската банкова система прави 850 милиона печалба от такси като приход в междинния план. Да. Как функционират всички онези постъпаващи схеми, където има пари, примерно пенсионните фондове? Как е възможно само за 90 дни пенсионните фондове да загубят 570 милиона лева, съобщено от министърката на труда? Тези пенсионни фондове... Следователно тази сериозна загуба има някакви друго четене, което трябва да се погледа и да се види. Къде изтичат тези пари? Колко са таксите при тях? Какви са тези 9%? Кога ще издържат на НОИ? Защо не се прехвърлят там? Как нормата на печалба е толкова слаба? И обратно. И обратно. Кой и как ще се пенсионира след 5-6 постъпаващи години, за да използва тези пенсионни фондове? Никой господин Парамов не мисли за това в момента. Те не мислят, ама държава не се управлява без мислене. Иска точна сметка, иска точно мислене, иска точно обвързане на нещата, за да може елементите на прогреса в постъпалъчен план да си отидат на място такова, което трябва. Ами за какъв прогрес можем да говорим, след като Европейската комисия, искам да цитирам, очаква спад на брутния вътрешен продукт на България с 7,1% през 2020 година и отскок с 5,3% през 2021 година. Тези 7, ги говориме на 5-10 юли. Да. Тези 7,3 по елемента на преизчислението на междинната загуба ще станат точно 10-10,5 към края на годината. И когато дойдат към края на годината, тогава ще осъзнаем и дали тези 10 милиарда ще ни стигат като разлика, ако вземем този говорим заем. За заема, за който, да видим, беше одобрен. Да, който беше одобрен. Така че ние трябва да се приготвиме свободно за 10-10,5%, за да можем да бъдем сигурни, че разликите, които ще ни ги осигурят, трябва да бъдат приготвени към този спад на брутния продукт, а не за 7. Защото онези пари, онези връзки, които дадаха в щатите по отношение на коронавируса, в Англия, в някои други държави, целеви финансови помощи на всички семейства, при нас нито се е чуло, нито се говори, нито се разсъждава по тази тема. Добре, може би нямаме пари? Нямаме пари, но като членове на Европейския съюз, като хора, които партнираме в последните 20 години, като осигуряваме така наречената източна граница на Европейския съюз,
ние трябва да минимизираме тоталната загуба и да направим някакъв ефект от това политическо влияние. Как иначе? И защо иначе? Да не спечелим или най-малкото да покрием реално нашите междинни разходи, които са направени. Иначе много е лесно. Ще казваш, че не можеш, не можеш, не можеш и не отиваш, не чукаш, не няма, доказваш. Няма, не мога, има, не искам, както казват старите хора. Значи, тук иска много настоятелна, много силна, много проектна държавна готовност, която безкомпромисно да си докаже интереса и да се получат парите и да се разплатим с хората, както се полага. Добре, вие очаквате ли по-дълбока рецесия в Европейския съюз, еврозоната през тази година и какво според вас ще преживеем следващата, защото все пак половината от тази година изтече. А не се знае, виждате, и увеличават се и сроковете за мерките, които се предприемат, ограничителните за борба с коронавируса? Категорично очаквам твърдо много нерадостни дни от гледна точка на цялата тази ситуация. Защото обвързаните производства, господин Колев, те пострадаха възможно най-много. Няма го този голям износ, който се правеше от производства в България в посока Европа. Всички онези заводи, които в Европа работят с части, които се изработват в нашите заводи, са спаднали на 55-60%. Значи не можем ние да очакваме тази активна организация по отношение гарантиране на онези заплати, които са плащани миналата година на нашите хора тук. Не можем да очакваме тази проекция като натиск, като темп на производство и като темп на износ. Следователно, вие виждате какво се получава на Черно море. Виждате потреблението. Виждате условията, виждате плажа в Гърция. Разликите са огромни. Ние няма да можем да изкараме с тази елементарна пропагандна схема, която ни гарантира оборот на силни пари. В някои, тези пари ги няма. В някои хотели, така прочетах публикации, персонала бил повече, отколкото гостите. Това става дума. Затова става, не може да имаш 40 човека персонала, да имаш 10 стаи по 2 човека. Това са парадокси, които не могат да издържат повече от 50-60 дни. На 60-тия ден този собственик ще види, че 2 месеца работи и че не може да обвържи само да си плати тока и разлика по данъчните схеми. А камо ли да говори за норма на печалба, камо ли да говори за заеми, които да плаща лихви и да плаща главница от построените нови хотели. Значи всички тези неща са разнесени неточно, неясно и необвързани като проекция на бъдещето. Това е проблема за България. Големият проблем е този. Той не е само за България. Вие споменахте и за фирмите, които работят чужди. На Запада, обаче, при тях нещата са по коренно различен начин. Вземете дори една Луфтханза. Вчера обявиха, че се кръщават 1000 души персонал и 20% от администрацията, обслужващия персонал. Така. Това трябва да ни е една червена лампичка. Огромна. Огромна червена лампичка. Тази огромна голяма фирма. Да. Ами аз предлагам сега да излъчим рекламите и след това да се върнем малко в България, да поговорим за това какво ни очаква през следващата година и да помоля и зрителите, ако имат въпроси, да ги задават на страницата във Facebook и в YouTube. Разговаряме с Кольо Парамов, финансов експерт.